му отрязваме ето тази част. С една лъжичка изкрепваме вътрешността. Ето така. Ето така. Пълниме всички доматки с тази смес. Ситно и слагаме от едната страна. Навиваме предварително запечения от двете страни бекон на руло и добавяме към доматчето. Така, ето така на всяко доматче слагаме по едно руло бекон. Нарязваме една жълта чушка и слагаме ето тук. Ето така. Така, на една клечица слагаме една маслинка и за столчето ето така, закрепваме една маслинка, слагаме и започваме. Така, добавим още едно. Имаме клечица. Взимаме готовото доматче и забощаме. Накрая, за повече красота, посипваме с черен сусан. Приятен апетит! Насладете се на това прястие. Приятен апетит! Наслада за